Продължаваме с кичека тежката стъпка на Траймакс. Айде, готови ли сме? Продължаваме много специално за най-добрия видеооператор Редван ТВ Каракаш Ярага и стекле Дева Медиорс Си Арибер Мага Каракаш Яр Сайне Дери Дери Не биле им бен сини чама гендири Денил бери дини Чанба севидини Каракаш Яр Яр Сайне Дери Дери Не биле Ingiri, ingiri, e te me vai.
demedimi sana, deme bana, demedimi sana, deme bana, demedimi ah, hi demedim mi, ah demedim mi, ah demedim mi, deme demedim mi, demedim mi, ah demedim mi, ah demedim mi, deme demedim mi, kız sen beni çok aldatma, çok oynatma, çok yenilme. Time.